Здравейте, аз съм Деси и днес реших, тъй като до сега съм снимала клипове само с мои игри, днес реших да снимам клип с моят любим дезодорант. Това е той. Това е 8x4 на Glam Up и много ми харесва. Той е 150 мл и действа 24 часа. Не оставя петна по дрехите и няма раздразнения по кожата. На мен много ми харесва. Ето го отвътре, не е кой знае какво, обикновен дезодорант. И да, съжалявам, че не мога да ви кажа откъде и колко струва, защото ми беше подарък за Коледа. Това беше от мен за днес. Ако видеото ви е харесало, харесайте клипа и се абонирайте за канала ми. Чао!